Последно поколение лазер в бургаската болница Life Hospital смила на прах всички видове урологични камъни, независимо от разположението им – пикочен мехур, уретер, пикочни пътища или бъбреци. Възможно ли е без скалпел, риск от усложнения и болки след операция да стане това? Да, от Life Hospital при екипа на доктор Деян Анакиевски. Лъчът прониква навсякъде и унищожава камъните, а в комбинация с специално оптично влакно се вижда на 100% къде и как специалистът се прицелва. Новите способи, той е най-модерният лазер в момента, мога да кажа, за световен мащаб. Той е 30 ватов лазер, хромиум лазер, който разбива абсолютно всички камъни, независимо от тяхната твърдост. И всеки специалист би го предпочел лазера, защото има възможност да манипулира в едно и също място. Ако е камъка в уретера го чупи без да се върне камъка назад. Пациентите са под непрекъснат рентгенов контрол, също от най-ново поколение. Преимуществото в Life Hospital е, че цената е най-ниска за такъв тип операция с уникална апаратура и екип от можещи медици и се поема от Националната здравноосигурителна каса. А условията за престой и обгрижването на пациентите в болница Life Hospital са на изискано професионално ниво.